Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които ни изпращате. Цветомир Цачев се интересува от повече подробности относно карането на Фернандо Алонсо в Гранд При на Бразилия и начина, по който той се защитаваше от Перес. Не е минавал по идеалната линия, а е далеч от най-вътрешната точка на завоите. С какво му е помагало, например, по-късното спиране ли е правил, по какъв начин изобщо е започвал своето ускорение, дали е правил по-скоро. Изобщо интереса на Цветомир е насочен към защитата, която видяхме от Фернандо и след това голямата битка между двамата в финалната част на състезанието. Значи, голямата игра на Фернандо не бе толкова с самите криви, с начина по който спира или ускорява, колкото с зареждането на батерията, използването по оптимален начин на добавянето на електрическата енергия. Тази игра всъщност позволи на Фернандо с огромния му опит да остане толкова дълго пред Перес, че да се случи така, че предимството, което Перес имаше в определен етап, да изчезне от използването на гумите, изобщо от развоя на събитията в самото състезание. Така че Фернандо демонстрира наистина изключително умение, изключителна класа за пореден път. Вече разполагаше с един доста по-добре балансиран автомобил в Гранд При на Бразилия от това, което имаше в предходните две състезания, тъй като комбинираха много добре познати като начин на работа решения с нови елементи и нещата се получиха, но самото каране, самото управление на процесите е от изключително важност. Фернандо е признат майстор и на контрола на автомобил, който не дозавива, примерно на автомобил, който трябва да излезе от идеалната линия, но специално в този случай най-голяма роля за защитата играеше използването на батерията. Кога точно я зареждаш, как натиска спирачките, по какъв начин след това освобождаваш енергията на качването нагоре към старт финалната права от Джунсао, 12 секунди пълна газ. Това е една голяма игра, но в Алонсо има и огромен опит, познава чудесно Бразилия и направи едно наистина изключително състезание. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.